Драги слушатели, малко след като написах този материал, на който базирам този епизод от подкаста, това е преди 3 години, започнах да се чудя защо институции като самата австрийска армия и военната министърка на Австрия тогава говореха за масивно спиране на тока в цяла Европа. При това за неопределен срок от време. Новината беше много шокова, защото предполагам всички се досещате какво би се случило, ако Европа остане на тъмно в продължение на месеци. Просто бихме се върнали в средновековието. Нашата цивилизация е базирана на електричество. Целият прогрес, всички процеси в него са базирани на електричество. То е една важна част от темата големият рестарт. Защото новините тогава, а и сега, идваха от официални институции. Първи бяха австрийците, след това ги последваха германците, после Италия, Франция, Швеция, Испания, Швейцария и почти всички западни държави. Насякъде в Запад предупредиха населението, че предстои масивно събитие, което може да бъде, така меко казано, пагубно. Тогавашната военна министърка на Австрия дори даде срок до блекаута. Тя каза 5 години, което си е притеснително. Може би се дължи на няколко фактора и един от тях е със сигурност войната в Украйна и опасността от саботажи в цяла Европа. Всички такива обекти, включително и производствените цикли на всички детайли по елементи като трансформаторни станции и кабели, се превърнаха в стратегически обекти, критични за националната сигурност, което ги прави директно охраняеми от армията. Същото се случи в Испания. Всички електроцентрали придобиха този специален статут. Така дойдох и аз в България, като инспектор по проекти критични за националната сигурност и икономиката на страната. И знам добре какво означава това. Имаше период, в който в лаптопа ми се намираше информация, която попаднеше ли в ръцете на терористична организация, можеше да стане бум и река Дунав да дойде до Ловеч, заливайки цяла Северна България, плюс екологичната катастрофа, която би се случила в един такъв грозен сценарий. С моите колеги тогава разработвахме стратегии как това да не се случи. На международно ниво, на няколко езика. Така че, когато ви говоря за такива неща, искам да знаете, че информацията идва от първо лице, единствено число от личен опит. И тук не ви говоря просто някой си господин нахватал блогъра, а международен експерт по тези теми. Следващите етапи, стратегиите, които изградих, се имплементираха в 4 други държави. Знам много добре какво говоря и защо го говоря. И ви приветствам да вземете много насериозно точно тази тема. Отдалече някой ни казва: пригответе се, нещо идва. Както ви споменах в предният епизод, те винаги предупреждават за крайните си цели, за крайният резултат, но никога не казват как точно ще се стигне до там. И на нас не се налага да разследваме сами. Година след написването на този материал вече бях част от мениджърския състав на най-голямата европейска фирма строител на PV електроцентрали. И след като направихме най-голямата такава електроцентрала в Европа с мощност от в момента мисля, че са около 780 мегавата, това е долу-горе един ядрен реактор, след което най-голямата на Балканите, започнах да си давам сметка защо австрийците говореха за масивен blackout. За тези от вас, които не знаят какво означава думата blackout, blackout означава масово спиране на всички енергийни източници, пълно угасене на тока. Цялата електропреносна мрежа в Европа, и ви говоря от Португалия до европейска Турция включително, е свързана. Има невиждани досега борби за трансформаторните станции. Всичко е дигитално и работи през интернет, но е базирано на стара електропреносна мрежа. В Западна Европа тези неща са стратегически и са част от националната сигурност на повечето държави и се работи много сериозно по подмяната на всички видове кабели, елементи и трансформаторни станции. България, за съжаление, не е така, но тук си пазим пък аналоговите мощности, което е друго предимство. Тестовете на мрежите, тестовете на всички елементи от тези огромни съоръжения,
контролерите за акумулиране на енергия и така нататък, всичко е дигитално. Съоръжението, което построихме в България, беше с първоначална мощ, върху първоначална площ от 3200 декара, драги приятели. Говорим за огромна електроцентрала, която се намира в непосредствена близост до Рила планина, до Дупница. Има нужда от едно голямо бум, примерно в Хърватска, и половин Франция ще остане без ток за неопределено време. Изработването на трансформаторни станции е бавен процес. Това са едни модерни, много сложни съоръжения, които струват милиони и не всяка държава може да ги произвежда. За щастие обаче нашата България може. В България се произвеждат такива станции. Малко след като завърших този материал, се появи и нова новина. Отново за предстоящ масивен блекаут, но този път свързан с събитие, произлизащо от Слънцето. И отново имаше намеса на официални институции в тази новина. Ако някой пак каже, че се опитвам да ви наплаша или нещо такова, моля да видите линковете, които оставям в описанието на видеото. Не целя да ви наплаша. Целя да ви покажа онези аспекти от реалността, които са останали скрити за повечето от вас. В никой случай не съм виновен, че реалността представлява амалгама от всичко, драги ми слушатели. Свалете си розовите очила и я погледнете в лицето, реалността. Само така ще ви стане ясно в какъв свят се намирате и как буквално постоянно ходим по ръба на едно много тънко острие. Военни министри и държавни институции като армиите не говорят просто така за такива работи. В линковете ще намерите правителствените клипчета, които бяха пуснати тогава в социалните мрежи. Не от някакви си блогъри като мен, а от армиите и правителствата на Австрия и Германия. Нещо искат да ни кажат отдалеч, за да не може някой ден да ги обвиняваме, че не са ни предупредили. Запомнете това. Те винаги предупреждават за крайният резултат. Правителствата разполагат с предварителна информация за много неща. Но никога не казват как ще се стигне до там, за да няма масова паника. Всяко едно правителство има страх от масовата паника. Нашата работа е да сме съзнателни и да го разберем. Информацията, която ви предоставям, е както винаги 100% проверима и всеки може да порови нета и да открие същите данни. Добре дошли в Пътеки през Вселената. С вас съм аз, автора на сайта, блогът на Нахлатъл. Продължаваме с темата Големият рестарт. Както виждате, 2 плюс 2 винаги е 4. Винаги сумира 4. И ако започнем да сглабяме всичките информации до тук, ще ви стане ясно, че ни готвят за някакво събитие, което ще доведе до това, евентуално, което съм написал като име на тази серия. Търси се глобален рестарт, драги слушатели, по много причини, но нека сега се върнем на конкретната тема. Германското правителство тогава през 2021 година започна да разпространява видеоклипчета в социалните мрежи и на тях се виждаше как едно семейство си живее щастливо, но без ток. Австрия и Германия първи започнаха да информират населението си за тази възможност. Правят го така, отдалеч, за да няма паника. Австрийците пуснаха първи такъв списък с всичко нужно и алгоритъм какво да се прави, когато дойде времето за блекаута. Последваха ги почти всички западни страни. В България, разбира се, абсолютно нищо не се чу и ще ви обясня защо е така. Така е, защото нашата държава на първо място няма чисто и просто логистичният и материалният капацитет да удържи населението при една ситуация на масова паника. Ето защо тук никога нищо няма да чуете по тези теми, а се предполага, че държавата и нейните институции работят за нас. Ние сме шефа. Отново всичко е въпрос на менталитет. Защото ако в държави като Испания, Италия, Австрия или Германия се окаже, че някой министър е скрил такава информация от населението, ако някой гражданин открие такова нещо и то се разчуе, ще започнат да хвърчат оставки, да падат правителства и така нататък. В България, както виждам, нещата са коренно различни. Тогава в този етап от 2021 година подготвях материалите, които бяха нужни за първоначалния етап от едни обучения, които ние правим
и които се наричат подготовка на населението за извънредни положения, бедствия и конфликти. Когато в даден момент приятел от Австрия ми изпрати тази информация и когато започнах да чета това, което пишеше, просто се хванах за стола, защото австрийския Бундесхер, армията на Австрия, подготвя населението за масово спиране на всички енергийни източници. Говориме за цяла Европа, не само за Австрия, което е повече от притеснително. С нашата група тук от прекрасни хора и приятели, с които заедно се готвим за предстоящи събития, търсим имоти, правим планове, обучаваме се на всякакви неща и така нататък, защото знаем, че идва, метафорично казано, тежка зима. Всички сме специалисти в дадена област и не се замисляме да използваме знанията си за общото добро. Австрийският Бундесхер тогава призова народа на Австрия да се готви за затъмнението. Точно така беше изписано то и на сайта, и ако кликнете на линка, който съм ви оставил към австрийското видеоклипче, ще видите, че на клипчето пише Blackout. Същото прави и правителството на няколко дни буквално след Австрия. Тогава показаха сходни видеоклипове, а картинката с бабата и устройството за отопление със свещи и саксии е именно от германското клипче. Моля да разгледате линковете и да знаете, че не идват от някакви си блогъри, а идват от правителствата на тези две държави. Забележете следното. Освен фрапиращият факт, че тези новини идват от най-официално възможните среди, тези на правителствата на Германия и на Австрия, показват ги тия неща като нещо почти нормално, в кавички. Това е подготовка, това е mental programming. Всичко е спокойно, в австрийското клипче се вижда как гасне тока в цели градове и изведнъж едни кротки вечерящи хора просто си запалват свещите и всичко е наред. Да, ама не е наред. В такива ситуации нищо не е наред. Нека ви обясня отгоре какво означава един blackout. В общи линии днешният западен свят, а и не само западният свят, зависи от интернет. Като цялата планета и човешката цивилизация пък зависят от електричеството. Ако се върнете към подкаста с слънчевото събитие, ще ви станат ясни и много други аспекти от едно такова събитие, проистичащо от Слънцето, едно масивно EMP и до какво би довело то. Като тази беше втората новина, която също идваше от правителството на Германия. Може да ви изглежда странно, но от интернет зависи и производството на електрическа енергия ден днешен. Падне ли нета, падат основните електроцентрали. Паднат ли те, пада всичко от до. Краш на цялата система. Без ток няма услуги, няма производство, няма медицина, няма водоснабдяване, защото водните помпи и пречиствателните станции също работят с електричество. Няма логистика, няма доставки, няма гориво, няма абсолютно нищо. Тук не се говори за режим на тока. Австрийската армия говори за масивно спиране на тока с неопределен срок. 2 седмици без ток и Европа се връща в средновековието. Не трябва да го позволяваме, а то зависи от всички нас и как обществата в Европа оказват контрол върху това, което вършат правителствата. От месеци насам, от тогава, 2021 година, от месеци говорех как трябва да се национализира целият този сектор в България, за да бъде спасена поне нашата страна. България има нужните мощности, има нужните вецове, тецове и дори си имаме АЕЦ Козлодуй. Това, което се случва с нас, е, че енергията се продава на пазарите, вместо мощностите да се акумулират и във времена на такива кризи да се разпределят по мрежата вътре в нашата страна. Защото това е нашата родина, драги приятели, тя принадлежи на нас, на целия български народ. И ние имаме право да си я изискаме, защото сме тези, които плащат. Ние сме суверена, а се държим като напикани първокласници, буквално. Моля ви да се замислите какво се прави с нас, защото е спешно. България има мощностите, но перверзията в политиката, а за това дори не са ни информирали, е позволила спекулата по пазарите. Не с друго, а с нещо като енергията и секторът енергетика, тока, газта, дори водата. Това са ресурси, без които не можем да съществуваме, драги слушатели. Просто цивилизацията не може да съществува без тези ресурси.
Мислите ли го като мен или просто гълтате нова плашеща информация? Приканвам ви да мислите стратегически, не със страх. Просто реалността е такава. Целият сектор енергетика, според мен, това е лично мое мнение, трябва да бъде национализиран и България да осигури достъп до ток, газ и горева във времена на бъдеща криза. Ние не сме като Австрия. Там всичко е дигитално. Дигитално и дигитализирано. България има и собствени ресурси, имаме въглища. Или внасяме такива откъде ли не. Имаме хидроелектрически централи, вецове, имаме цялата изградена аналогова мрежа. От какъв зор да се дигитализираме в такива времена, освен ако някой не ни го наложи. И една такава дигитализация и връзка с европейската мрежа, според мен, би трябвало да се случи на първо място вътре в собствената българска мрежа. Тя се модернизира, за да я ползва българският народ, а не французи или някакви там западняци. Всичко това е супер, че имаме аналогове мощности АУ в крак. С времето сме, дигитализираме се долу-горе, но замисляме ли се, че ние гражданите, ако падне интернет и тока, просто матча така леко приключва? Мислим ли го? Искам сега да ви преведа цялата тогавашна статия, публикувана от армията на Австрия, защото е важна, защото една официална среда информира населението, гражданите си за предстоящи събития, които буквално според тях и това, което каза австрийската министърка, ще засегнат цяла Европа за неопределен срок от време. Тогава през 2021 година тя каза 5 години. В момента сме 2024. На прага сме на още по-мащабна война в Европа. Всички електроцентрали са в опасност от саботажи. Има точно определени места на европейската територия, които ако станат обект на саботажи, ще видим, за съжаление, такова събитие или нещо много подобно. Тук ще мислим за дърва ли да ходим или да плащаме сметки по 400 лева на месец, при положение, че електричеството може да се национализира, да се гарантира от държавата на цени десетки пъти по-ниски от стойностите в Европа. Но това е мое мнение. В сайта на австрийската армия имаше един артикул, на който пише с големи букви Blackout. В статията има оригиналният артикул, писал от Бундесхера с призив към населението, който гласеше следното: затъмнението, вземете предпазни мерки сега. Потрудих се да го преведа, защото никой няма да го направи на български. Това е директен превод на посланието на армията на Австрия към народа на Австрия. Започва със следният въпрос: затъмнение и тогава. Съвети за лично осигуряване в случай на прекъсване на електричеството, инфраструктурата или захранването в цяла Европа, драги слушатели. Те не говорят за Австрия, само за Австрия в нито един момент. Говорят за цяла Европа. И ви питат: имате ли план Б? План Б означава blackout. Това описва дълготрайно прекъсване на захранването, инфраструктурата и доставките в цяла Европа, при което изведнъж вече нищо не работи. Повече от много хора знаят, че животът ни е силно зависим от непрекъснатото електрозахранване. Това е повече в градските райони, отколкото в селските райони. Експертите очакват затъмнение през следващите 5 години. Как да разпозная масово затъмнение? Повтарям, че ви цитирам мотамо 1:1 статията, публикувана на сайта на австрийският Бундесхер, на армията на Австрия. Как да разпознаем масово затъмнение? Проверете собственото си захранване. Проверете обкръжението си, светлините на съседите, уличното осветление. Проверете наличността на други хора, мобилни телефони, стационарни телефони и интернет. Проверете радиото за движение. О3 радио. В Австрия ползват дигитално радио, аналогово почти няма. Какво да очаквам? Вероятно ще мине поне един ден преди да има налично захранване навсякъде в Австрия. Очаква се около седмица за цяла Европа, но това не е всичко. Ще отнеме още няколко дни, докато мобилните телефони, стационарните телефони и интернет отново заработят. Само тогава предлагането на стоки от първа необходимост може да започне да се прави отново. Сега,
тук има смекчаване на нещата, защото при едно слънчево събитие, при едно EMP или при едно изгаряне на една мрежа от трансформаторни станции, възстановяването им е в продължение на месеци, ако не на години, драги слушатели. Просто правителствата, когато предупреждават за такива неща, не искат да допуснат да има паника. Най-важното, казват те, запазете спокойствие, действайте внимателно и планирано. Това са едни австрийци. Какво вече не работи? Всички мрежови инфраструктури, които зависят от електрозахранването, като телефони, мобилни телефони, интернет, банкомати, платежни системи, бензиностанции, светофари, тунели, железопътен трафик, много от обществения транспорт, асансьорите. Много предупреждават за асансьорите в сградите. Това означава, че доставките на храна, хигиенни артикули или лекарства също се губят. Понякога трябва да се очакват и проблеми с водоснабдяването и изхвърлянето на отпадъчни войни. Във вашето домакинство осветлението, охладителните устройства и повечето отоплителни системи са особено засегнати. Спешни повиквания вече не могат да се извършват. Какво друго работи? Само това, което е подготвено и реално налично. Помощ отвън не е възможна. Пазаруването също вече не работи, защото техническите системи се провалят и логистиката се срива. И така, какво може да бъде полезно? Радио с батерии, радио за кола, фенери или фарове, включително достатъчно резервни батерии, свещи, запалители, пожарогасители, аларми за въглероден окис, вода, 2 литра на човек на ден за 3 до 5 дни, напитки, чай, кафе, издръжлива храна за 2 седмици, основни лекарства за 2 седмици и аптечка, тоалетни принадлежности, торби за буклук, лепящи ленти, връзки с цип, газова печка с кара и гориво, пари в брой, малки банкноти и монети, спални чували, одеяла, топли, дрехи, игри, блокчета, химикали и така нататък за децата. Колата да бъде винаги с пълен резервоар. Моля, помислете сами какво ще ви е необходимо в продължение на 2 седмици, за да се справите. Какви специални нужди има във вашето домакинство? Малките деца, домашните любимци и така нататък. Също така е важно бързо да се изразходват охладените стоки, за да не се развалят. Планирайте както бихте направили за 2-седмична почивка на къмпинг в собствените си 4 стени. Какво трябва да направите веднага? Заедно с семейството и приятелите помислете кои проблеми възникват и какви възможни решения могат да бъдат подготвени. Примери са: осигурете запаси за няколко седмици, завършете курс за първа помощ, организирайте място за среща, където може да се срещнете, когато връзката вече не работи. Например, с децата, които са в училище или някъде друга далеч от дома. Обединете се с съседи и използвайте определени ресурси заедно или погледнете хората в нужда. Помагайте си. Какво се случва след блекаута, след затъмнение? Никой не знае какво точно ще се случи в резултат на такъв блекаут. Сигурното обаче е, че няма да се върнем към обичайното си ежедневие толкова бързо. Драги слушатели, напомням, потретвам, почетвъртвам. Това са думи на австрийската армия, на Бундесхера на Австрия. Не си ги измислям аз, не са преписани от никъде. Превод ви правя на посланието, което австрийската армия направи към народа на Австрия. Посланието завършва последният начин. Важно е, че можем да преодолеем такава криза само заедно и тя зависи от всеки един от нас, за да се справим с сериозните последици от затъмнението. Започва с превенция и продължава с помощ в криза. Тогава се изисква самоорганизация в квартала и в общността. С това те ви казват, че също нямат капацитет да се погрижат за всички. Това е посланието на австрийската армия. Значи, бих ви препоръчал, защото някои хора си мислят, че така говорим тук, просто си ги измисляме нещата. Не си ги измисляме, драги слушатели. Просто моята група така от близки хора следим много неща. Следим медии, следим пазари, информациите са на поне 5 езика и от години насам сме стигнали до един извод, че нещо предстои, за нещо подготвят населението, което ни доведе до това да се научим да бъдем мобилни, да се научим да бъдем гъвкави като цяло.
Препоръчвам ви да отидете в сайта Блогът на Нахватъл и да кликнете в раздела Оцеляване и подготовка за извънредни ситуации. Ще се наложи да прегледам по какъв начин се е случила актуализацията на мобилната версия на сайта, защото някои хора ми казват, че менюто там не работи, но ще се опитам да го поправя в най-кратък срок от време. В този раздел от сайта ще намерите едни такива първоначални идеи за това как да се подготвите. Ние отдавна сме започнали много сериозна подготовка и от 3 години, почти 3 години обучаваме и други хора, обучаваме цивилни. Но това ще бъде тема вероятно на друг подкаст. Богът на Нахватъл не цели да се е паника, драги приятели. Целта е да се погледне истинската ситуация в очите и да се работи по това да бъдат намерени отговорите. Реалността в момента не е красива. И ако аз крия от вас това, което знам и намирам като нови знания, то означава да съм лъжец. А аз не съм това. Блъскам ви фронтално в реалността, като влак. Това е положението. Посланията на Германия и Австрия не са някакъв майтап или шегичка. Тези две мощни европейски държави готвят населението си за предстоящи събития, които са добре описани в видеоматериалите, които съответните официални среди са изготвили и разпространили още през 2021 година. Те няма да покажат на населението истинските случки. Показват ви основното, за да имате някаква ментална нагласа и евентуално да се подготвите. Истинските събития са грозни. Спирането на електричеството е потенциален апокалиптичен сценарий, като една голяма глобална хакерска атака. Тя също може да го предизвика. След първите събития ще си измислят режим на всичко и привилегии ще имат само определени граждани. Идват игрите на глада, може би, като по филма. Ако нещото в Австрия шупне така в продължение на 4 седмици, а и не само в Австрия, не искам да мисля какво може да означава това. Вече ви говорих за него. Аз съм и ще бъда още по-подготвен, защото знам какво иде. Не е нужно човек да е пророк, нужно е просто да се рои в информацията и да анализира данни. Цялата информация е налична. Тогава бяха предвидени масови беженски вълни. Така както ви бях писал в първите статии по време на първата вълна на ПАН нещото. То се случи от до. Мразя да бъда лошия пророк. Просто искам да съм грешен, да не съм прав. Тези беженски вълни, следващите, ако се случи такова събитие, ще бъдат от хора предимно от Балканския полуостров, от Западна Европа към нас, които искат да се завърнат по родните си места. Пътищата при такова събитие ще бъдат блокирани, защото това са милиони хора. Само в Германия има над 10 милиона турски граждани, които ще искат да се завърнат в родината си. От кога ви говоря? Нашенци, върнете се в България, бе, мама му стара. Аз го направих 2020 година с план. Върнете семействата си и хората, които обичате. Аз поех този риск. Пораснал съм в Западна Европа. Никога съм нямал планове да се прибирам в България, докато не усетих на къде вървят нещата. България има много стратегически предимства. Щастлив съм, че мои статии в сайта Блогът на Нахватъл върнаха хора. Стотици имейли бяха получени още 2021 година. Десетки семейства се прибраха в България и не съжаляват за това. България е едно място, което предоставя изключително много възможности. Както и казах, поех риска. Дойдох си, върви ми добре, дадох и жертви, загубих баща си без да мога да го видя отново. Наясно съм, че може останалата част от семейството си да не види, ако се случат тези грозни сценарии. Защото те не искат да се върнат в България. Не мога да ги убедя. Искам да ви кажа, че тук в тази страна имаме всичко. Имаме земя и си е наша. Трябва да се организираме и да планираме, да бъдем брат за брата. И да знаем, че няма да сме сами. Напук на всички разделения, които има сред нашият народ. В България искам да знаете, че отдавна има организирани такива групи.
от над 15 години. При такова събитие първоначално ще има анархия, но тук ще се живее много по-добре от Запада. На Запад до там се е докарали, че повечето хора, особено младите, макар че в България положението е подобно, навързано куче хляб не могат да дадат без правителствата да им го кажат. Ще наложат режими на електричеството след такова събитие. Определени хора няма да могат нито да работят, нито да пазаруват, нито нищо. При такава ситуация на Запад са просто обречени, а на Балканите имаме шанс. Нашенци, елате си у дома. Българската земя е богата земя. Селата ни в такава ситуация ще се възродят. Ще има такива, които ще ги защитаваме, докато знаещите и можещите ще правят всичко останало. Елате си у дома, защото случат ли се тези събития, няма да може да го направите по нормален начин. Станахме свидетели на неща, които никога не сме мислили, че ще се случат. Масивни локдауни, граждански катаклизми, войни на територията на Европа. Режимите на тока биха били само началото. След това предстоят други събития. През 2021 година бях написал, че повратната година ще бъде 2024, в която се намираме, и 2025. До 2030 година, по мои изчисления, всичко трябва да е приключило. Нещата трябва да бъдат вече преорганизирани в нова парадигма. Ако не си дойдете от дома, искам наистина вас, нашенците в чужбина, аз съм един от вас. Искам леко да ви наплаша, защото ви повтарям, аз съм един от вас. После е вероятно да не може да се приберете. Виждате какво говори армията на Австрия, австрийското правителство и това на Германия. Върнах ви към новина от 2021 година, в момента е 2024. Това не са майтапи, драги приятели. Това е истинска подготовка за истински събития, които вероятно чукат на вратата. Бъдете готови и бъдете здрави. За мен беше чест да ви предоставя тази информация. Благодаря, че бяхте в още едно издание на подкаста Пътеки през Вселената. С мен, автора на сайта Блогът на Нахлатъл. Тази тема ще продължи. Ще разнищим големият рестарт и неговите аспекти. Някои от тях са стряскащи. Помнете, че целта ми не е да ви плаша, целта ми е да ви направя колкото се може по-съзнателни, за да може да действате. Поздрави на всички и благодаря!